Майсторе, какво правим сега тук на обекта? Слагаме плочки. Какво трябва да знае един човек, като слага плочки? Какво трябва да знае? Как се слагат, нали? Знае как се слагат, как се правят плочки. Тук сега как си сигурен, че ще залепне плочката? Трябва добре да... Първо на основата се слага грунт. Първо се грунтира и чисто добре. После се грунтира. Изчаква се половина 30-40 минути да изсъхне. След това се слага метил и плочките. Добре, а защо толкова често се случва, влизаш някъде и гледаш плочките са накриво? Защо така е станало? Такъв е майстор. Да, ма какво е объркал според тебе? Уж проста работа, но май не е толкова проста. Няма проста, нали? За майсторите, които учат 20-30 години, Ти с... това е проста. Колко години ти е стажа на тебе като майстор? 25 години. Мале... Ето ти затова ги слагаш толкова хубаво, защото имаш стаж. Занаят. Какви са тия белите кръстове или плюсове? Кръстачки. Зависи от 2 мм има кръстачки. Милиметри по това. Зависи колко иска. А за какво се ползват? Като фуга. Кръстачките, примерно милиметри и половина, 2,5 кръстачки. Колко е важна фугата за една плочка? За плочките като цяло? За вътрешно. Може да милиметри и половина, 2. Трябва да има вътре. А за външно, като е... За външно може и повече. 2 милиметри и половина, 3. Готови ли сме с тази плочка? Сега чака ли се? Какво се прави? Да се изчисти тук, като от лепилото. Сега нова плочка слагаме. Това сега, доколкото аз се научих, това е... Какво е това са? Цимент ли? Грунт ли? Какво е? Лепило. Лепило. Лепило за плочка. Защо се прави на гребен с тая маламашка? Събери си маламашка, гребен. Гребен, окей. За да е наравно навсякъде. Да се издревни. Да дойде навсякъде. Почката. Се мажи отдолу, за да може да фане по-добре. Може да ми разкажеш какво са червените неща и това зеленото? Казват са клипсове за изправяне на плочките, като ако някъде стърчи, да се изправят плочките, да станат наравно. Тоест ги прави хоризонтално равно. Хоризонтално.